В момента сме в читалището в село Малкарда. Инициативата, която съм поела тази година, е да възстановим киносалона. Моята идея се роди преди около година и половина-две, когато видях на празника на селото местните да се събират в двора. Идват много хора, които вече не живеят в селото, но така пазят спомените си за детството от тук. Тогава се роди идеята да направя една малка изложба с фотографии, които са тук от селото. И всъщност се реших, защо пък не, освен това, да възродим една кампания, която да е свързана с възстановяване на киносалона тук в читалището, тъй като той не е действащ близо 40 години. Наливаме в задната част, тези седалки са Първите ми спомени като дете са свързани с свободата въобще на мястото, което живеем. Тук въобще в цялата община Баните изключително много игри, изключително голяма свобода, т.е. тичане на двора, игри на открито, много деца, жизнерадостна обстановка. Спомням си в махалата възрастните хора, въобще общуването с тях, и това, което много силно ми се е запечатало в съзнанието, е всъщност как всички си помагат. И много пъти, когато ме питат защо всъщност се занимаваш с доброволчество и защо помагаш, много дълго време отговора беше: защото ми харесва да бъда полезна, защото ми харесва да правя нещо за другите, харесва ми да се обединяваме, чувствам се доволна, че съм дала нещо, че съм направила, но връщайки спомените назад, всъщност аз разбрах, че това е пример, който аз съм виждала ежедневно в моето семейство. Помня как моите родители, тръгвайки за работа, събираха поръчки от хората в цялата махала. Тъй като вече ангажиментите ставаха доста, в един момент баща ни започна да ни възлага така задачи и на нас. И си спомням, отивайки в баните на училище, в голямото междучасие, когато всички деца отиват да закусват, и ние също тръгваме на закуска, но си поглеждам аз часа, защото знам, че трябва да отида и да платя на една баба водата. Случва ми се тук в една съседна махала над Малкарда, Орловица се казва. С майка ми и сестра ми правихме една разходка. През ваканциите, може би съм била на 5-6 години, през гората, през горския път, ние трите с кучето ни отиваме. На мен, примерно, ми доставаше удоволствие нещо да им занесем, нещо да им купим. Винаги питах те пък сега от какво имат нужда, ма тук бабите нямат магазини. Преди 10 години се качих в тази махала, имаше хора, които помниха и ми казаха: ама ти си Криси, нали? Идваше с кучето ви, с майка ви. И т.е. дадох си сметка, че толкова малко неща им се случват в ежедневието, че едно такова посещение на млад човек при тях е събитие. И така стана една традиция. Взимам им по нещо сладичко, хващам пътя, отивам, виждам ги, говорим си малко с тях. Преди близо една година, в началото на септември, огромното бедствие, което се случи в Карловско, ме накара веднага да се обърна към село Каравелово, в което всъщност имам едномесечен престой. Живеех при баба Райна по един проект на резиденция Баба. Млади хора, които отиваха да живеят в селата и да помагат на възрастните хора в рамките на един месец, като изучават културата, традициите, бита на местните и организират едно трайно събитие, което да им носи така спомени, но да повлече още хора да организират събития за възрастните хора в малките населени места. Село Каравелово е голямо село с около 1200 души и бедствието, което се случи там, беше с огромен мащаб. Виждайки какво се случи, опитах се да помогна първоначално на хората, с които се познавах, но когато видиш такава трагедия, въобще на заден план минават конкретни имена. По-скоро желанието ми беше да помогна на абсолютно всички, до които мога да стигна.
Като направих една публикация в социалните мрежи, за да кажа, че стартирам кампания. Всеки може да се включи с различна помощ. Не очаквах толкова много хора да реагират, както приятели и познати, така и много непознати, да се доверят на абсолютно непознат за тях човек. Излизайки аз с лицето си и с името си, аз просто повеждам кампанията, но всички ние я правим голяма и значима, защото без участието на още много хора няма как да стане. И много ми се иска да благодаря на всеки един, който се е включил. Я да ви дадем си тук. Стига да има достатъчно място за материалите. Подготвяме детската работилница в баните. Слагаме материали на всички маси, заедно с макети какво могат да изработват децата, за да се ориентират по-лесно. Вече голяма част от тях са тук и са нетърпеливи да започнем, но ни трябва малко време да се подготвим. Как са нещата тук? Получават ли се мафините? Да. Ето тук успях да ви намеря малко цвечета, така че може да ги ползвате и тях. Страхотни ви се получават нещата. Браво! Включването и организирането на кампании отнема доста голяма част от времето на един човек. Понякога имам нужда да постоя на тишина, друг път имам нужда да прочета някоя книга, понякога имам нужда да направя разходка в планината, понякога е свързано с това да чуя близките ми хора. Така до края на тази календарна година съм планирала да завърша голяма част от акциите, които правя, след което няма да спра да помагам, но така ще направя една балансирана пауза, за да мога да отделя време за близките си. Виждам се на село. Виждам се завърнала се на село. Предполагам с някаква дейност, която ще подпомагам отново, така доколкото възможностите и силите ми позволяват и доколкото света би имал нужда от такъв тип помощ. Смятам, че делата са нещото, което остава.